Странджанската зеленика, това е един уникален терциерен реликт, който е стигнал до нас от пишните години на терциерна Европа, когато цяла Европа е била покрита с изключително пишна зеленина. Странджанската зеленика, нестинарството, мановият мед са емблематични за Странджа. Те подсказват за характеристики на планината в югоизточния ъгъл на Европа, които я правят уникална. Трите морета обаче, черно, мраморно и егейско, които я обграждат, са факторите, които поставят съществения отпечатък върху облика й. В резултат тя се изявява като преходна както между екосистеми, така и между социални общности, генерира хилядолетна история и дава отражение върху битието на местното население. С площ от 10 000 квадратни километра, 35% от които в България, 1/3 от тях пък в природен парк Странджа, в днешно време и от двете страни на границата се възприема като Звездната планина. Този край има много силна магия, защото няма друга част на българското крайбрежие, където гледаш към морето, чудесно, обръща се на запад и е планина. Само там горите, тия прекрасни странджански гори, излизат на самия морски бряг. Макар и малка планина, Странджа е с особености, които са характерни дори за най-високите планини. Тя започва от морето, навлиза се навътре в територията до най-високия връх Махиада и голямо градище в Малко Търново, които са 800 000 метра на морска височина, но въпреки това има разпределение на растителността, което е характерно с поясното разпределение на планините. Ние сме отделили планината на 4 части. Първата, това е крайморската част, която обхваща една ивица от 15 на километра около морето. След това започва зоната на вечно зелената растителност. Това са буковите гори на Странджа и Горуновите и Благунови гори с вечно зелени храсти, основно странджанска зеленика. След това започва високата част на планината, където са основно само източно букови гори и отново с вечно зелени храсти, но без странджанска зеленика. И вече на запад от тези 60-70 км от морето започва западната част на планината, която вече отива с едни континентални елементи на климата, по-суха и с много по-бедно участие на елементи от понтийско-евцинската растителност. Тя е оценена като специфичен район и е включена още в най-ранните години на търсенето на защита на горите в Европа като елемент на гори, които трябва да бъдат защитени. Затова и най-първите защити на територии в България започват от Странджа. И първият резерват горски, който е създаден в България, и резервата Селкосия в Странджа, създаден през 1933 година. В по-късните години ние успяхме да разширим тази защитени зони. Бяха създадени още 6 резервата в планината, включително и най-големия Узун Божак. Беше създаден и през 1995 година природния парк Странджа, който увенча всички тези желания за защита на тази уникална територия на България. Природен парк Странджа 80% от територията е с гори, като 30% от тези гори са вековни.
Ние на първо място трябва да поставим горите с подлез от зеленика. Това са горунови и букови гори с вечно зелени храсти, странджанска зеленика, колхидски джел, лавровичне, странджанска боровинка, бясно дърво. По-нататък в територията, която е подложена на специален режим, това са старите гори на Странджа, които основно преобладаваща част от тях са букови. Гори от източен бук. И най-ценните и най-стойностните от тях се намират в високата част на планината, на едно разстояние от 40-50 км от морето. Когато кажем дъбови гори, ние трябва да знаем, че Странджа е най-големият дъбов масив на Европа. Единствено в Странджа се среща дъба Странджански дъб, тъй наречения лъжник, който се смята като родоначалник на всички дъбове. Т.е. той е най-архаичният дъб от времето на праисторическите времена на създаването на широколистната растителност. За съжаление, не беше довършен най-важното нещо, което трябваше да се направи, за да може да се осъществи запазването на тази територия, да бъде изготвен план за управление на природния парк. Съществува една версия, немската историография лансира, че старите народи са били изчезнали. Да, траките, поне в този регион, за който ние говорим, със сигурност не са изчезнали. И благодарение на Българската православна църква, която възприема една идея и започва: вие сте българи, и всъщност, според мен, в Странджа те почват да се викат българи. Но рязкото покачване на благосъстоянието на населението на крайбрежна Странджа, а включително и на вътрешна Странджа, е продукт на едни много важни процеси, защото те започват вече в римската епоха, римляните, които освен всичко друго носят със себе си една идея, която е наречена Пакс Романа, римски мир. И тази Пакс Романа довежда в Тракия реда, сигурността, законността и оттам и благоденствието. Доктор Орачев сочи, че на базата на горите в Странджа от древни времена се развива производството на дървени въглища или въглищарството. Без тях, казва той, в Средиземноморието няма промишленост. Те са в основата и на рододобива, на металолеенето и металообработката. Горският ресурс на планината е база и за мощно животновъдство, допълва Дико Патронов. След като през 330 година столицата на Римската империя отива в стария град Апоикия, Византион или Византион. После става Константинопол по името на Константин Велики. Но от затънтен край на Римската империя изведнъж Странджа и изобщо югоизточна Тракия става хинтерланд на най-богатия и най-големия консумативен център на Европа. И когато този център е съществувал, и българите, и преди тях траките са живеели много добре. Съществуването на такъв огромен мегаполис, какъвто е бил Константинопол, основно се дължи на ползването на ресурсите на Странджа и Малкотърновския район, и както в времето на Византия, и така и при Османската империя е било с привилегировани фермани с намалени данъци и с специално отношение, и затова в Странджа няма и никакво мюсюлманско население. Цяла Странджа е само и винаги е била с чисто българско население. В най-ранните периоди на тракийското присъствие в територията на Странджа основно се е изразявало и е оставило следи в рододобива. Тук
медните железни руди, многометални, всъщност са били основно ползвани през тракийско време за добив на мед и по-късно в османския период и за добив на желязо. Този добив спира през 1870 година, когато добива на желязо в Англия, в Франция и на Запад в доменните пещи вече става много по-евтин от този, който е бил тук в тези примитивни пещи от тракийско време с дървени въглища. По-ново време вече след това продължава добива на дървени въглища до влизането на този район в царство България, след което още повече намалява и през 20-те години и 30-те години износа на дървени въглища затихва. Следите от рододобива, металолеенето и въглищарството в Странджа са много, като те са придружени и от адекватни сакрални паметници. Това е логично, защото в древността се е смятало, че бъркането в недрата на земята, схващана като богинята майка, е трябвало да става с нейно позволение. Така се е възприемало и рударството, като почти свещенодействена работа. И затова рударите са имали нужда от големи светилища и от жреческо съсловие, което да обслужва култа към майката земя. Мишкова нива е един изключителен пример именно за това. Там е намерен надпис от доста по-късна епоха, от 2-4 век след Христа, който гласи, че е дар на Аполон от управителя на рудниците. Наред с Мишкова нива, където по учебник една мегалитна структура се развива и стига до куполна гробница, в Странджа са описани над 450 паметника. Уникум. Между тях е и куполната гробница в местността Пропада, 24 могилни некропола, 13 антични и средновековни селища, 17 крепости, 280 архитектурни и художествени паметници. Чрез тях може да се проследи и социалното развитие на местното население. В Странджа много добре се наблюдава приемствеността на сакралните места. Там, където в античността, в миналото имало тракийски светилища, след това римски, днес виждаме параклиси, или както ние ги наричаме тук манастирчета, и когато човек се вгледа внимателно в градежа, там се виждат и мраморни фризове, и бигорови блокчета квадратни, което е ясен показател, че на това място в античността е имало някакво светилище. Най-старата църква в Странджа, Свети Лука в Заберново, е едва на 3 века, но както параклисът Свети Георги в съседство, така и Свети Димитър в Брашлян и някои други православни храмове, кътът в олтарите си стенописни посвещения или символи от тракийско време. Това изглежда не е случайно. След разрешаването на християнството в Римската империя в началото на IV век, започва покръстването. В Странджа обаче то става някакси аматьорски, без или със слабо участие на църквата. И така местното население приспособява старата вяра и тракийския херой към православието с неговите нови храмове и светци, но го прави толкова категорично, че, както казва Дико Патронов, демонстрира сила на духа и дори 5-вековното османско потисничество не го прекършва и то остава трайно чисто по цялата територия на планината, без никакви други елементи на други народности. Отново уникално. Населението запазва всичките си привички, всичките си обичаи, които носи със себе си, като просто сменя имената на божествата, които почита. Хората много често не са имали необходимостта да строят нещо допълнително, което да нарекат параклис, манастир или църква, а просто са използвали стария храм, стария олтар, на който прилича пещерата, палили са вътре свещи и вътре подреждат иконите си. Тази приемственост категорично се забелязва и в родовата памет на местното население и главно в най-голямата му етнографска група, тази на рубците.
Нестинарството, чиято кулминация е танцът в огъня, и кукерът без маска, пресъздаващ смъртта и прераждането на бог Дионис, са ярки и уникални примери в това отношение. Нестинарството по исторически сведения е свещен обряд от времето на траките. То е едно преклонение пред Бога Слънце, като огън на земята е отражение на слънчевия диск. От хилядолетия този ритуал се предаван сред странджанското население, но нестинарството като християнски, макар че църквата не го приема за ритуал, тъй като в основата на нестинарството не е играта в огън. Той е един кулминационен момент. В основата на нестинарството и на нестинарската общност е предсказанието. Ежегодно ритмичното повторение на обредното движение в пространството, начело с музикантите, с ръководителите на обреда, с свещените икони, жертвопринасянето, обредните трапези са свещенодействията, които са най-голямо значение. Светците, равнопоставениците, свети Константин и Елена, присъстват на този обред. Свети Константин е този, който дава знак на нестинарите да влязат или да не влязат в огъня. Голямата язма, мястото с 5 свещени избора, всъщност е не само географския, но и духовния сакрален център на нестинарството. Това е мястото, от което всички извеждат и своето потекло, и раждането на обреда. А в Странджа планина и сред гърците около Драма и Серес, които са изселници от Странджа планина, се е запазил най-архаичния вариант за разиграването на раждането и смъртта на бога Дионис. Това е белия кукер. Белия кукер, както и нестинарството, са едни реликти, обреди по слънчевия календар, по славенето на Слънце Бог. Трябва да се знае, че в Константинопол е почитан Слънце Бога и всъщност владетеля като Слънце, включително и Константин Велики е изобразяван със слънчева корона. Той има една основна задача да синхронизира природния цикъл с цикъла на житейския цикъл, не само на общността, но и на всеки един неин член. Защото носителите на обреда вярват, че само когато са в хармония с космическите ритми, живота им ще бъде по-добър и по-щастлив. Тази хармонична приемственост, тази последователност в развитието на социума в Странджа не става в глуха атмосфера. Както в древността при Орфей и последователите му мисти, през следващите векове, а и днес Странджа живее в специфична акустика. В Странджа, да не кажа всичко, на повече места стават под съпровода на музиката. Традиции, обичаи, включително нестинарство. Странджа и Родопите са главните тракийски средища и най-старите такива. И в двете планини, и на двете места музиката е еднаква, от едни и същи инструменти. Това са гайда и тъпан. От Коледа
до Никулдин, живота е преминавал под мелодията и под фолклора на Страндженица. Започвайки от коледарските песни, които са най-характерни и закодират философията. Има някаква космическа кодировка в тях. След това следват филечките песни, или това е през времето на постите. След това започват вече великденските песни. След това започват копавчарските, когато се копаят царевиците, започва засяването. След това почват жетварските, панаирджийските песни. Есента започват седенкарските и идва ред наново на тези зимните коледни песни. Пролетните филечките песни, мелодиите са протяжни, отразяващи робството, мъката по любимие или тегобата от бита в живота, отразяващи и онези, които са свързани с магии, с змейове, с самодиви, докато когато започват песните на Закопан, започва и такава орнаментика, която е съпроводена с движението на тялото, когато се копае. И най-накрая идва ред на коледните песни. Те са се съхранили в продължение на стотици години. Без съпровод, с обикаляйки селото от момчета, момичета не е имало, и облечени с ямурлуците. Те са изключително различни от всичките песни, пяти през годината. Като е имало и строго обрядни песни. Със свои особености се отличава и битът на Странджаница, който е формиран през вековете, за да стигне до днешното си изражение. От тракийските времена, когато тракийската цивилизация се е развивала по нашите земи и особено в района на Странджа, не са останали примери, археологични находки на масовото жилище. Първите примери, които намираме като документация от жилищните сгради в района на Странджа, неща описани от етнографи, археолози, архитекти, особено в материалите, които ни предлага Христо Вакарелски. Това е от периода на 17-18 век. Той прави една типология, разделяйки условно жилищния тип на тракийската къща на три основни подвида, а именно западно-странджанска къща, която е в определени села, Горно Ябълково, Долно Ябълково, Желясово, средна странджанска къща, която има аналогичен план и се намира главно в Малко Търново, както и в селата около него, особено в исторически и архитектурен резерват Брашлян, и източно-странджанската къща, която има по-развит пит и от по-късен етап, вече 19-ти, началото на 20 век, която кореспондира с развитието на типа черноморска къща. Има много аналогии с къщите от източна Тракия.
Скромният бит е бил съчетаван с скромно облекло, безспорно със своите особености за региона и къде са забележими, къде незабележими податки от древността. Петко Нанчев допълва разказа на архитект Дамянов със своите наблюдения върху облеклото на странджанските рубци. Мъжът в близкото минало е бил с потури и лешови цървули, на кръста с черен пояс, отгоре с веленчи и салтамарка, а на главата с гугла или калпак. При жената нашият гид започва от забратката или дюлбена, следват гюнелят и пристилката. Под тях е чукманът или ризата, която може да е с дантела или без дантела. Пристилката е вълнена, червена с вертикални и хоризонтални препаски, вплетени в червен, розов или златист цвят. На краката си жената е носила памучни чорапи и калцуни и е била обута в кожени кундури. Пафти, предимно сребърни, са носили само по-богатите жени. В миналото и трапезата на странджаница е била изключително скромна, може да се каже оскъдна. Естествено, отдавна не е така. Както навсякъде, днес тя има своите особености, но ние ще акцентираме върху уникалното – странджанския чай и странджанския манов мед. Кухнята на Странджа, разбира се, е специфична като за региона, с нейните особености и присъствието в нея на много ликовити растения, билки, които се ползват както навсякъде и в кулинарията, и в медицината. Странджанският манов мед се различава от другите видове мед, основно по това, че съдържа повече микроелементи. В световния стандарт за манов мед се смята този показател, който се казва електропроводимост, и над 0,8 милисименса се смята за манов мед. В Странджа този показател е значително по-висок, като през 2019 година в Странджа добихме мед с електропроводимост 2,3. Странджанският манов мед се получава по два начина. Така наречената жълдоламана, т.е. от жълдите се отделят екзодат, пчелите го преработват и се образува странджанския манов мед. И още нещо много важно, ситни капчици, които полепват по листата на дъба, пчеличките ги посещават, преработват ги и точно оттам идват тези микроелементи, и това се дължи точно на тези климатични и природни дадености, които се намират тук в Странджа, това е въздух, почва и вода.